Близо 180 птици в България са били уловени от обектива на полския посланик Мачей Шимански. В Кърджали той представи най-добрите си фотографии. Няма птица, която не може да се снима. Всички птици са хубави и при всички можем да открием нещо ново. Посланникът сподели и разликата между птиците, снимани у нас, и тези в Полша. Наши са предимно от Северна Америка или от Сибирия, от Сибир. Вашите идват или от Индия, или от Африка. По повод деня на завръщането на дивата природа в Кърджали се проведоха още няколко инициативи. Децата подреждаха 3D пъзели и атрактивни макети на диви животни. Идеята е малчуганите да научат повече за природата, която ги заобикаля. Тъй като за нас това е едно място, един град, който е заобиколен от дива природа, от диви животински видове, интересни растителни видове и местообитания, които са изключително ценни, не само за територията на България, но и за цяла Европа и са богатство за световното природно наследство. Мероприятието, организирано от фондация „Пълдиви Родопи“, се провежда за втора поредна година в Кърджали. Сега...